песен такава, звуково сподавен тихла, не си още чувал и може би никъде няма, защото и няма. Народ с ориси е по-лиха, и смъка по-тежка, и с воля по-безропотно няма. Нас планините лете не губят снега си, морето е малко, но име носи черно, и върхът е черен, вечно сърдите свъсен, и черна земята плодна, но тъжна безмерно. Вземи ме от Карач своята ладия лека, която не плаша вълните пени и смолни, по тя да направим една безкрайна пътека, да стигнем небето, да стигнем чайките вълни. Светъл и лъчист, свети ярко, слънцето.
Тульская Твоярда, Люшка Кони, Утренний Бриз, Вечер, Тишина, Дубуза Грышта, Моя Град, Заспива Урин, И занят люлей всяка кышта, Бодр, Ты утрешний день, Моя Град, И Легнов Равнината, Мюху Груз, Люшка Мурин, Златна, Угорлица Сажитата, Сине Око, Чистоту Небе. Yeah.
Вас от Пърскев Хаджиев и ръченица от Любомир Пипков.